8 часа и 23 минути. Как да защитим българските продукти на световните пазари? Ще си говорим до новините. Ще се присъединили самоковския картоф и смилянския боб към вече защитените розово масло, филе елена и горнооряховски суджук и панагюрска луканка. Да, Момчил Неков, евродепутат, който всъщност инициира кампанията за защита на тези продукти, ни гостува. Здравейте, добре дошли. Добро утро и на вас, и на вашите зрители. Какво носи тази специална защита за българския производител? Защо е нужна? Нека да почнем там. Така ще изглежда, така ли? Дайте да сега. Я да видим сега. Това са двете лога, които са защитено наименование за происход и защитено географско указание. Каква те попадат под обща категория, сега ще ви обясня. Под обща категория географски означения. Uh-huh. Има и трета категория храни със специфичен характер, за тях няма да говорим, вие изброихте част от тях. Така, разликата между тях е, че при защитеното наименование за происход, червеното. Това означава, че целият производствен процес е свързан с даден географски район. Тоест, това, примерно, само в района на Горна Оряховица за... мога да си произвеждам горнооряховски суджук. Така да, ли? Само че то е защитено географско указание. А, т.е. това е горното. Да. Малко да, сложно стана. Точно за това ще ви обясня. Защитено наименование за произход означава, че целият процес е свързан с определен географски район. Uh-huh. А защитено географско указание означава, че един от етапите на производство, на преработка или на приготвяне на самия продукт е свързан с този район. Към момента има 1279 продукта в Европа, които са защитени като географско значение, т.е. по двата показателя. Като тук искам да ви покажа една таблица. Не знам дали се вижда. Вижте къде се намира България. Вижте къде се намира България, вижте кои държави. Доста далече от високите точно така, нива. Вижте кои държави на Италия, Франция, Испания, Португалия, Гърция. Продукти. Точно така. Тоест, това означава всички южни държави. Ние сме тук. Всички да. Южни ето държави Гърция, имат защитени географски означения. Докато България като южна държава, вижте къде се намира. Хърватите, между другото, имат само един продукт, а в момента регистрират 12. Mm-hmm. Тук важното, което искам да кажа... Ние колко продукта имаме? Ние имаме само два. Mm-hmm. Българско розово масло и горнооряховски суджук. Това означава, че тези продукти биват защитени от фалшификация, от имитация и само в този географски район има право да се произвежда този продукт. А добре, защо не го правим това нещо? Защото после ще се чудим защо гръцкото сирене фета вече е защитено, а пък нашето сирене... Нашето сирене вече... Ние изтървахме този влак. Да, знам. С българското сирене. Uh-huh. И въпросът е сега да не изтървем с другите продукти, тъй като ние винаги говорим в България колко сме запознати с продуктите и така нататък, колко сме известни с тях. Точно това е възможност тези продукти да популяризират и самите региони. Още повече това е насочено към малките и средните производители и към периферните, особено в периферните области, тъй като... При търсене на определен продукт. Да вземем uh-huh. примерно с самоковския картоф. Това означава, че ако този продукт бъде популяризиран чрез частни инициативи, чрез примерно да бъде представен даден изложение и благодарение на неговия вкус и качество този продукт бъде забелязан от трети страни. Това говорим и в Европейския съюз, и в договори, да направят производителите, които са на двустранно отношение. Това означава, че този продукт, ако бъде поръчван, това ще засили заетостта, това ще засили производствения обем и работната ръка и това само в района на Самоков. Mm-hmm. Това примерно, да кажем, с пармската шунка. Целият регион е известен само заради тази шунка. Така. Точно тук ви носят два продукта. За да видим на практика как излезе. За да видите на практика, да. Това е първият братовчет на пармезана. Ето го. Чакайте, ще това го покажем и сега само което... ще скрием марката. Аха, това е въпросното лого. Да, и това е един продукт от Франция. Само за момент. Аз също кажа, не са ми станали по-известни тези продукти от това, че са регистрирани. В смисъл, честно ви казвам и не знам с какво може да помогне тази защита на българските производители. Точно това ви казвам, че в България това, че нещо не е известно, не означава, че на Запад не го търсят, тъй като това, освен всичко останало, е гаранция за качество. А кои са търсените продукти български на Запад, които не са още защитени? Нямам такава информация. Целта е сега, юли месец, за едногодишен период да стартирам тази инициатива, която да концентрира усилията на всички. Това означава чрез институти, чрез експерти и чрез
литературата, срещи в регионите и ще имам специална секция на сайта ми maneekov.eu, където гражданите ще могат да дават собствени предложения за такива продукти, като в тази категория влизат доста продукти, като почнем от прясно месо, сирена, масла и мазнини, плодове, зеленчуци, житни растения, етерични масла, включително и бирата. Има 23... Българска бира? Не, има 23 защитени вида бира, най-вече от Германия и Чехия. Етеричните масла, цветя и декоративни растения, вълна, хляб, сладкиши, всичко общо взето. В рамките на тази една година как конкретно може да бъдете полезен вие като евродепутат на българските производители? Като направя наръчник, как могат да кандидатстват от една страна и като направя какви са икономическите ползи, тъй като те наистина не са малки. Това нещо смятам да го направя до есента, като сега направя. Сложно ли е един производител да кандидатства? Не смятам, че е сложно. По-скоро трябва да изпълни критериите за географски происход. И тук трябва да направим, какво значи това? Трябва да направим разликата, че един продукт трябва да е свързан с географията, от където е произлязъл. Тук е най-така сложният елемент. Примерно с каракачанската овца. Това е етнически происход, а не географски. Тук идеята е да се свържат, даден продукт да се свържа с уникални природни качества или човешки фактор на определен регион. Затова ви казах поморийската сол, смилянския боб, самоковския картоф, те влизат точно в тази категория. Това е целта, която трябва да направим, да се защитим продуктите и от тук нататък те влизат в един унифициран регистър, на базата на който те са известни не само в Европа, но и в държави, с които има сключени договори. Няколко близи въпроса, ако ми позволите, тъй като нямаме много време. Вашия колега Илияна Йотова е доста критична и участник така във вътрешно-партийните борби в БСП. Какво да очакваме от пленума на истината сега в неделя? Защото има прогнози, че ще има изключени хора, което ще доведе до такова процес на отлюстване и разпад на БСП. Този пленум е наложителен. Ние трябва да спрем пада в БСП. Това е най-важното, което трябва да направим. Ако изключвате хора, как ще спрете този пад, както казвате вие? Изключването на хора, то е на база на определени мотиви. Ще има ли такива наистина? Не мога да ви кажа. Не мога да ви кажа, но като цяло това не е основният проблем. Все пак някои неща трябва да се кажат, за да се продължи да се изчистят тези проблеми в БСП. Вие като депутат, евродепутат, който беше избран чрез преференции, какво смятате? Работеща ли е тази система или наистина трябва да минем пък по засилване на мажоритарния избор? Смятам, че работеща. Трябва да минат само няколко цикъла, да кажем 2-3 цикъла, за да самите хора да придобият по-ясна представа и да се научат как да използват преференцията. Ето вече говорим за отпадане на преференциите за чисто мажоритарен вод. Смятам, че това е против обществения интерес. Хората искат преференции и те знаят как да ги използват. Това означава, че цялата листа от първия до последния трябва да бъдат качествени и подготвени хора. Mm-hmm. Това е преференцията. И много хора бъркат разликата между преференция и мажоритарен вод. Има много голяма разлика от двете. Да, трябва да приключим. Как си обяснявате тази така кампания срещу гей парада? И смисъл вие какво? Защото за малко ще си говорим по тази тема. Аз смятам, че както нормалните хора не показват, не правят паради, че са нормални, така смятам, че и другите трябва да живеем толерантно, трябва да се разбираме. Може би и аз имам такива приятели, които не ги знам, но щом се разбирам, означава, че нямам нищо против тях, но въпросът е, смятам, че не трябва такива неща да се правят публично. Интересна позиция. Благодарим ви. Момчил Неков, евродепутат. Следват новините с Мадо Маденов.